За мен. Мен. Това, което представям на сцената, е действителност. По същия начин, по който моята действителност е представление. Всяко едно от двете е част от цялото. Всички ние тук, сега, сме незначителна част от нещо, което е било цяла вечност и което ще продължи да бъде много, след като по нещо изобщо ще личи, че Земята някога е съществувала. Но ние трябва да вярваме и да чувстваме, че сме всичко. Това е нашата отговорност не само към самите нас, но и към всичко и всички, с които живеем тук на Земята. Какво е промяната? Нещо, което се случва в мен. Или нещо, което преживявам чрез другите хора. Към какво се стремя? Да стана най-доброто човешко същество. Или най-добрата актриса? Какво всъщност искам да правя с постигнатото? Какво ще правя с промяната? Може би изобщо не е важно да знам това.